Истинските момичета с класа имат едно общо правило. Никога не правят тези 5 неща, а петото е най-силното. Една жена с класа никога няма да върви по улицата и да носи след себе си миризмата на цигари, защото този аромат убива излъчването. 2. Не псуват и не крещят. Колкото и скъпо и марково да си облечена, грубата дума веднага сваля нивото ти. Класата се чува в спокойния тон, а не в крещенето. 3. Не се напиват демонстративно. Жената, която губи контрол, губи уважение. А самоуважението се мери в границите. 4. Не клюкарстват и говорят лошо. Клюките са занимание за хора без работа. А жената с класа няма да гледа на хората слабостите, а ще гледа да работи върху своите силни страни. И 5. И то е най-силното, момичета, не го правете. Не публикуват прекалено провокативни снимки. Да си секси е лесно, но една жена с класа знае, че мистерията е по-силна от показността. Малко загадъчност прави повече впечатление от нещо изкарано на показ.